Добър ден, дами и господа. Днеска започваме новата серия на един Adventure Map, наречен Temple Z. И както виждате, това са Temple of Zeros. Keep an eye out for the hidden goodies. Трябва да разглеждаме за айтеми, които може да се намерят всякъде из мапа. This map doesn't work in peaceful mode. Може да играете на Peaceful Mode. Аз съм на Normal. Best played on Moody. Трябва да играем на Moody. И съм на Moody. Make sure graphics are set to fast. Добре. Това ми е fancy. Добре. Само сега ми дропва малко повече FPS. Make sure to play with the resource pack. И нека видим. Да, играем с resource pack. Map by Netarians. Линка за мапа ще бъде в description. Това е синглплеер мап. Но мисля, че може да играете и на мултиплеер, на модед сервер, както да е. Тук имате push to begin. И гласим. О! Някакъв кампус. Имаме entry, letter boots, 2 crooked stick и казвам бутсовете. Entry. It's been two weeks since I first set foot in the Amazon jungle in search of the Temple of Z. I'm hopelessly lost, but I do feel as though I'm getting closer. Just yesterday I found some strange markings on a boulder. Maybe today I will find some more. Тук казва, че вече 2 седмици влязъл в джунглата, амазонската джунгла, за търсенето на Temple Z. Той каза, че е изгубен, но има чувството, че се е доближил много, защото днеска намерил някакви така следи. Boulder, не знам какво е. Maybe today I will find some more. Може би днеска ще намеря повече. И това е книгата. Campfire. Нека сетнем waypoint, обаче още не е нощ. Вали дъжд. Бахти. Ще се чакаме малко тук. Стане нощ. Може да го скипна. И да, пак съм тук, приятели. Ето вече стана нощ, може да си легнем. Чаках твърде дълго да стане нощ и да спре дъжда. Добре, нека започнем нашето пътешествие. Не знам на къде да започна, обаче имам чувството, че трябва така. Има път. Къде е тук? Е тук ще отиде. Те е на посока водят. Сега на къде? Аз се загубих. Тая джунгла е баси джунглата. Идвам на същото място. Това мисля, че ще положи много дълго. Сега на къде да отида? Тук има път, ама няма път. Сега какво ще правя тая джунгла? Около мен няма нищо. Това е малко читване, ама няма какво да правя. Тук много ще отиваме насам нататък. Ми се струва.
чакате. Ето го, бе. Добре, бе. И отиваме назад. Назад отиваме до кампуса пак. И тук аз ще умра гладен, бе. Няма друго место, има две месеца и няма друго. И пак се върнах в кампуса, май. Ето тук беше, май. Тук. Не. Не, друго съм отишъл. Не знам все пак къде съм отишъл. О! Това много дърво. Ето тук. Добре, май намерихме пътя, докато се изгубихме. Това беше малко неловко, ама както и да е. Тази моя серия на този Adventure Map, не знам колко ще продължи. Мога да продължи доста или пък много малко. Но след това ми се направя епизоди на Team Fortress 2. Една серия, ето до кампуса. Една серия за трейдинг. Защото... един е... Ето все пак нещо да е. Ама малко. Да казах за трейдинг. Защото видях много българи, които нищо не знаят за трейдинга в Team Fortress 2. Затова искам да им помогна малко, да не ги скамват много лесно. Преди няколко дена влизам в един сервер, имам си един миск на скаут. Знам кои от вас разбират това, което казвам. Имах един миск на скаут, забравих сега името, както беше Bombers, Bomb Jacket лико, не знам. Беше много cool и мисля да го продавам, обаче влязах един български сервер, BG Company нещо беше там. Влязах там и един вика, може ли дрежката? А аз викам, може. За 3 Refined Metal. Това ми започна да слага боткилър, един боткилър, един генуинен upper hand, един генуинен crosslинкър с coil, all class headgear. Това е много голямо нещо. И аз взех трейда, кой няма да вземе, смисъл, кой няма да скамва човек, който сам се скамва. И след това, точно тъкмо когато направих трейда, един друг ми се обажда, може ли генуинен upper hand? Аз си към може. Той ми започна да слага такива клас хед в хути на Pyro Head, Headgear и т.н. нататък. Много дори работи. Аз всяка отивам и аз се знам, като говоря. Мисля, че трябва да отида до дъното на това нещо, обаче много е сложно. Искам... ето свършва джунглата. What the fuck? Сериозно ли е, пич? И затворила джунглата, да... Айде, ще кажа една дума сега. Искам това да кажа. Да им помогна малко да научат за този трейд в Team Fortress 2. Ако искате да го играете, трейда е едно нещо, което е много забавно да се прави. Много ми дава повече удоволствие да трейдна, отколкото да играя самата игра. Не знам. И да, както казвам, след което аз продавах този боткилър, обаче не исках, защото скаут ми е любимия клас и не исках да го продам. Обаче бях изкушен. Он ми даде 10 Refined Metal за 5 Refined Metal боткилър. И спомислях, че мога да взема друг боткилър и така го трейднах. Така един, който беше в
Сървъра, който аз по принцип играя, беше един българин. И тогава забелязах, че той иска да купи някакъв хед, на когото и да е. Headgear. И аз казах, че аз имам на Pyro и че мога да го дам. Аз му викам за 2 Refined, а той ми слага 2 оръжия. Си казвам, поне не ми вействай таймове, човек. Той вика, нали, 2 оръжия за един Headgear. Викам, ти лут ли се, бе? 2 оръжия за един скраб, бе, тапанар. После се излязох от трейда. И така. Може да ме аднете от... Може да ме добавите от Steam. Steam ми е BlitzBG също. Чакайте, тук е много задънено, бе. Мисля, че втория епизод ще намерим откъде да излезем. И за сега, чао, приятели. Have a nice day, bros.